Това е Штура силата на Радио Шумен. Вече не съм сам в студиото, а човек до мен ми каза, имам чувство, че съм се родил в радио. И в такъв случай ние трябва да сме рода. В общи линии това казвам на Ангел Александров. Добър ден първо. Добър ден. А сега малко на патерица искам да ти кажа следното. Да. Бахтало Банго Васили. Дано съм го казал както трябва. Да, точно така. Така ли? А как се отговаря? С точност не знам, защото и при циганите, както при българите, езика се разделя на диалекти. Запази си мисълта. Ангел Александров е циганин. Да. Той каза, няма нищо смущаващо в тази думичка и ми позволи да употребявам в ефир. Ти си сега продължи. Както при българите, така при циганите и така. Така, това е празника Банго Василий, който се празнува от не точно от нашите цигани. Ние сме разделени на диалекти и всеки си има неговите си празници, които повече почита. И какво искаш да кажа, че на 14 януари нямаше у вас кокошка с зеле и така нататък? Естествено банкет. Имаше. Имаш сега. Имаше. Празнувахме, отбелязваме го, но нали, семейството не го почитаме чак толкова. Докато при нас в случая е 6 май, Гергьовден. Как, моля ти се. Разбира се, че Гергьовден е най-големия ви празник. Дори аз го зная, представете. Освен това ни уточнихме, че сме рода. Нали заедно го празнуваме? Да. Нали така започна началото? Да. Добре. Ангел Александров, до момента знаем само, че си циганин. Какво не знаем за теб? Зависи какво искате да знаете. На колко години си? Виждаме едно... Всъщност, какво виждам аз, няма никакво значение. Ти кой си, приятелю? От град Шумен, живея в квартал Дивдядово. Ангел се казвам. Повечето хора ме познават като Шошо. От малък ме наричат така. Тръгва от баба ми. И защо тръгва от баба ти? Имали сме комши и са имали момченце на моите години. Ако е нещо тъжно, моля ти, спести ми го. Добре, давай. Родени сме в едно и също време, по черешово време. И майка му е имала говорни дефекти. И вместо Шишо му е викал Шоши. Много сложен трансфер, както и да е. Да. Шошо е при мен в студиото. Сега, Шошо, аз чух за теб, че има нещо много важно в твоята визитка, че ти като чуеш за телевизионен формат, няма начин да не се явиш там. Говорим за музикален формат. Вярно ли е това? И не само. И не само. Къде още? Непрекъснато. Твой живот е кастинги, серия кастинги, така е? Да, участия и изяви. От дълго време не съм участвал никъде. И затова така са наех и аз, уважаеми дами и господа, реших, че ще го впечатля този човек с поканата си в Радио Шумен. Той има толкова много ефирни изяви зад гърба си. Страхотно. Има страхотен почерк. Виждам в момента някакви тетрадки пред теб. Страшно красиво пишеш. Образован си, по всичко личи. Това не знаем за теб. Да продължа ли с представянето? Да, само че има толкова много неща да се случат, че опитай се да го синтезираш. Просто в малко време да концентрираш много информация за себе си. И най-важно. Да. На 31 години съм, живея в квартал Дивдядово. Изглеждаш на 19, тук се казва... Младолик съм. Учил съм до 8 клас. Имам основно образование. Записах се да уча след това, но нали, на времето беше така. При нас 8 клас... Шошо, аз ти задам този въпрос, защото убеден съм, че всеки като разбере, че става въпрос за цигани, в случая на 31 години, не мога да не те запитам, колко деца имаш? Нямам никакви, нито едно. Какъв циганин си ти, бе, човек? Нямам. Абсолютно. Какъв циганин си ми кажи? Езикът ти абсолютно български, на който могат да завидят много от нашия регион, определено. Почти никаква редукция не откривам. Нямаш деца на 31 години. Не. Какво ти циганското това? Душата. Душата ти е циганска. Какво искаш да ме убедиш? Че ще ми попее след малко?
Да, естествено. Няма никакъв проблем. Така, и понеже няма какво да го крием, че съм те извикал да ни пееш, няма по въпроса. Какво искаш да прочетеш толкова много пък? Ще го прочита към края на... Когато му дойде времето, така ли? Сега, след 8-ми клас ти не продължи да учиш, какво се случи с теб? Започнах, подкарах я на живот. Обаче една приятелка от моите приятелки... От многото ти. Поздрави! Поздрави! Се очуди, тя не знаеше, че нямам образование и без да ме пита, реши да ме запише миналата година в вечерна гимназия. И в момента уча. Учиш в момента? Да, 10-ти Ти клас. не само учиш, ами 100% съм сигурен, че ще изкласиш. Защото в очите ти чета абсолютно целеустременост и съм убеден, че щом си се захванал с това, ще го завършиш. Познах ли? Непременно. А то е нетипично за вас. Нетипично. Вие имате навик да се хващате с нещо и да не го довършвате така. Трябва ли да го свършвате където не трябва? Да. Или да го свършвате където не трябва. Мисля, че добре ме разбра. Имаме си изключения. Има и хора, които също в днешно време има момчета и момичета, които следват нататъка. Учат, имаме и среднисти. Говоря за по-старото поколение. Какво ти е на теб впечатлението? Непрекъснато се говори за тази много сложна думичка, аз много не я харесвам, интеграция на ромите и така. Промени ли се с годините отношението към вас? Съвсем не. Подготвил съм един материал също, как е започнало, какво е тръгнало. Мисля, че няма никаква връзка с сегашния ни живот и те интеграции. Всичко си е на едно ниво, особено в България. Така, особено в България. Няма интеграция. Сега, аз ти предлагам, понеже времето с теб бях убеден, че ще лети, дай да започнем с песните, за да видим на къде вървят нещата. Като за начало, сега, само да ти кажа, следващия път, когато искаш да се изкашеш, ей тук има едно копченце, натиска се и нищо не е. Ама не, като ще твърдиш, че си роден в радио, или че си роден за радио, поне да ги знаеш и тия подробности. Да. Шегувам се, аз се отпусни малко. Науча копчетата. Така, ще научиш копчетата ми, как? Ти само на какъв инструмент свириш? Оттам да започнем. Не свиря, но... Как така, бе? Цигари без инструмент. Пееш. Добре, пееш. А как пееш? Ей, сега ще да разберем. Слушайте, уважаеми дами и господа. Gelen gelen longo nedromenda. Ay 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 ay. Maladile barbale chavenda. Gelen gelen longo nedromenda. Maladile barbale chavenda. Ay, Romane. Ay, Chavale. Ще ме разплачеш, да знаеш. Ясно. Ти път ясно. То не му е мястото тук. Хубава работа, ама циганска, пак и твоята. Давай, ще пееш ли още или на следващата? До тук. Добре, ще има още песни, обещава да ни пее още шо-шо. Така. Искам, подготвил съм си материал във връзка с тази песен Джелен Джелен.
във връзка с тази песен. Кратичко обаче, много кратичко, нали? Защото по този начин ядем от минутите, в които ти ще ни пееш, а повярвай ми, това е много... това е много, това са цели 2 страници. Кажи 3-4 най-важни изречения. Ти го знаеш всъщност, ти си го писал. Добре, няма да казваме кога е прието това да е химн на ромите, на циганите. Това го знаят всички, че е химн на ромите, а пък другото ми се струва, че са детайли, да. Добре, ще го преразкажа. Снощи случайно попаднах и аз не бях чувал самия оригинал на тази песен. Много е тъжна. Много е тъжна. Става въпрос, както разказва нали, певеца, да кажем. Е тръгнал и пита откъде идвате цигани, на къде отивате и разказва, че той е имал семейство, което е било унищожено и убито от черните легиони. Мисля, че знаете кои са черните легиони, как са постъпвали, къде са ги вкарвали живи в гробища, имало е големи гонения и оттам тръгва тази песен. Много е тъжно, много е тъжно. Добре, аз никога не съм можел да разбера. Вие сте такива веселяци, толкова много енергия има у вас, а пък такъв тъжен химн. Тъжен е, защото не дават свобода. Не дават подобна трактовка не бях чул. Продължаваш да ме изненадаш, Шошо, да ти кажа. Господине Ангел Александров, страхотен си. Браво. Благодаря. Това е хубаво. Разбрах, че си професионален музикант. Какво ще рече в твоя случай това? Какво да рече? Не точно професионален, имам много изяви от малък... И как да не е професионален? Ти с пеене си вадиш хляба. Или поне ти плаща за това. Професия ти е, разбираш. Да, от време на време. Водещ съм също на сватби. Водещ си на сватби. Така като гледам, можеш спокойно да ми изядеш и моя хляб. Може. Като те слуша... Може, каза човек. Напълно убедено. Не така имам добро мнение за вас. В никакъв случай няма да го кажеш. Няма да ми се каниш, ще взема да си го променя. Не, в никакъв случай. Не. Добре. По сватби казваш. Пееш. Как се справяш с тридневна стая? Говоря. Стига. 3 дни ти имаш ли представа какво правиш с гласа си? Как успяваш за 3 дни? Успявам, нямам някакъв специфичен глас или нещо. Не, става въпрос, са ли пиеш? Какво правиш, за да го съхраниш? 3 дни са това, човеко. Цял ден кафета пия и цигарата не слиза от устата. Това е. Нищо не пия. Уточнихме вече, че си циганин. Много си хубав, много си готов, страхотен си. Благодаря, и водещия е хубав. И той е страхотен. Нека да спрем до тук, че слушателите... Благодаря на момчил Генов, да, и той е хубав и страхотен, но все пак да спрем до тук, че ще си помислят много лоши неща за нас, особено в този изключително мъжки състав. Добре, на 30 гадже имаш ли? Не питах това. В момента не. В момента не, това е също... Точно в момента не. Много тъжна история също. Тъжна история. Добре, що е тъжна, няма. Да не говорим. Така, друг въпрос. Защо днес не дойдоха в студиото тези, които трябваше да те съпроводят на Йоника и... Не се хващай за главата. Не, аз казах в началото. Хубава работа, ма циганска. Уговорката беше: Ангел ми пее, Йоника и акордеон съпровождат. Кажи ми, защо не дойдоха Йониката и акордеона? Нали, бяхме решили да отидем и да ги вземем, да ги докараме до тук, да нямат разходи. Нали, все пак са от ивански момчета. Кажи ми сега, че са поискали пари и накрая не ми го казва. Е казал, че иска пари. Да. Че иска пари, за да участва тук. Да. Иска пари, за да участва тук. Да, срещу заплащане. Ами вие сте много напред в развитието си. Трябва да ви кажа, че действате явно по абсолютно западен маниер. Добре, че не казах какво ще направя, ако разбера, че е ставал въпрос за пари, защото трябваше да изляза от студиото. Както и да е. Добре, че не го казах. Оставам си тук в студиото. В крайна сметка поискаха пари. Пари. Да. Пак ще ти задам въпроса. Ти къв циганин си, че не ми искаш пари в момента? Не всичко е пари, приятелю. Това е. Може ли певец да не ми отговори по този начин? Добре, чухме те как пееш бавна
песен. Така. Искам сега да ми покажеш какво можеш от към бързина. Искам малко ритъм, искам малко нещо насечено, искам да ми се случи, ако не на мен, те поне на тия 4 буквички с грамотевичка помежду. Айде, момчиле! Şukariye mapirunde pallar mande mapirunde pallar mande çay Çayoriye şukariye mapirunde pallar mapirunde pallar mande çay Kalam peklanman movo gililan didikman çay Видя ли как се включи? Точно това е нужно на тази песен втория глас, защото се пее в по-ниско. Абе аз знам какво е нужно на тази песен, да можех малко по-хубаво да пее, че да се получи ефекта. Няма значение, той има кой да пее със сигурност. Аз съм те извикал за това. Добре. Разбрах, така или иначе, държиш да завършиш образованието си. Какви са ти мечтите? Какви са мечтите? Аз знае, че вие ромите, циганите, или както ще да бъде, живеете ден за ден. Кроиш ли някакви планове обаче? Какво искаш от този живот? Не от този ден. От този ден знам, че искаш, защото го имаш в кръвта си. От живота какво търсиш? От живота да съм жив и здрав. Не търся много. Семейството и всички да сме добре. То в България няма прогрес, кой знае какъв, но нямам определени мечти. Добре, казваш България няма прогрес. Какво те задържа обаче тук? Ти не си отишъл, не си излязъл извън пределите на страната. Ходил съм преди това, но... Ходил съм в Холандия, бил съм в Белгия. А по-настоящем къде? По-настоящем са настоящ адрес. И постоянен, град Шумен, квартал Дивданово, България. Казваш го така, сякаш... Май не живееш в България, или? Живея. Живееш в България? Да, от 5 години съм си напълно без да мърдам никъде. Така, изненадаха ме колегите. Между другото, съвсем в различна посока можеше да тръгне този разговор. Вместо Бахтало Банго Василий, можех спокойно да те попитам Хухатът. Хухатът. Изход, ман. Wat betekent dat? Okay. Оказва се, че той има нещо общо с Холандия. В общи линии по този начин се поздравят холандците. Най-общо казвам, това е как се. Той каза добре съм. Хатхот означава добре вървят нещата. Добре ли си? Така, добре съм. Добре. Хубаво, с холандски повече няма да задълбаваме, че това, което ми хрумва в момента не е много за ефир. Така, шегуват се колегите. Какъв език ли знам ще попитате? Естествено, че ще те питам. Малко холандски, малко френски. Учил съм 4 години френски в училище. Това в никакъв случай не означава, че го знаеш. Но имаш претензии. Бил съм в Белгия, в френската част. В южната част на Белгия си бил. Френски и какво още? Български не знам. Българския го знаеш, това ме убеди със сигурност. Турски не знам. Турски не знаеш? Знам. Знаеш? Да. Добре. Литературен. Има малко време, остава всъщност време за песента, която аз чакам с нетърпение. Разбрахме кой си, що си, разбрахме, че си много талантлив, че си... Всъщност ти по-различен ли си от останалите цигани? Как се самоопределяш? Как се чувстваш? Наистина аз се чувствам по-различен. Какво означава? Какъв не си? В смисъл какъв не съм? Казваш... Вижте, аз съм малко провокативен в този момент. Казваш, чувствам се по-различен. Да. И въпросът ми е какъв не си, за да се чувстваш така. Добре,
Не ми отговаряй другите какви са. Да, Добре. не са... Да, точно да не така. стават Отговори ми някакви- ти какъв си, аз ти направя извода или който ни слуша в момента. Ами, моето описание е, че мислите ми са насочени съвсем по по-различен начин. Повечето ми приятели съм израснал измежду българи. И затова може би мисленето ми е малко по-различно и съм малко по-либерален от събратите. Последен въпрос. Да, Израснал си сред българите и Да. по-скоро се чувстваш като тях. да. Означава ли, че българите са нещо повече? Не, но разсъжденията зависи. Има толкова неща, как да го кажа, значи, няма значение какъв сега, как размишляваш, какво имаш в мозъка, в сърцето. Ако тръгна да говоря, няма да ни стигне времето. Не, имаш ли представа, дори и само това да кажеш, колко много означава и как звучи? Кое е за мен ли? Не, и за всички уния, които те слушат. Страхотно е това. Между другото, хайде да направим това последното, че наистина имам чувство, аз в момента настрахвам, защото зная какво ще се случи. Хайде да чуем и последната ти песен, дай Боже да има време Но. за още малко. Да, но каза той. Но Отваряме скоба. подготвил нещо да прочита задължително. Слушам. Този път ще ви отнема от времето. Понеже, нали съм от малък се занимавам с пеене и много ми харесват стихове, извадки, постоянно си пиша нещо. Това бях се го написал преди няколко Твое ли години. е? Не, Не, добре, това е от Лозан Таков. добре. Само дай тон, дай глас, дай душа на песните и те ще оживеят отново. Отново ще върнат преживяното, ще отекнат скръбни и щастливи минути. И без друго са сърцата ни раними. И без друго споделената любов има свои петолиния и рими, тук и всякъде по земното кълбо. И без друго спят ли чувствата помежду ни? Може някой утре, днес или преди да събуди две заспали ноти, с думи и любов от тях отново да роди. Песента е най-ранимото изкуство. Песента е твоя вечен земен рай. Събуди ти, събуди заспали чувства. Вместо песните без ноти ги раздай, преди и след нас. Възхищавам ти се, Ангеле. Момчиле, дай последната песен. По нощи аз не спах, колко друми извървях да се върна. Колко песни аз изпях, колко мъка изживях да се върна. В моята хубава страна, майка, татко и жена да прегърна. Там под родното небе чака моето дете да се върна. Знам какво очакваш от мен. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга, моя България. При теб ме връща вечно любовта. Ангеле, Ангеле, Ех, че хубава песен. страхотна е песента. Умишлено ли го преследваше това, да започнем с Джелен Джелен, където има път,
и да се върнеш в България. Да. Аз съм революционер по душа. Шапка ти, Славен, бъди жив и здрав. Много ти благодаря, че гостува в програма Штура силата. И аз благодаря, беше ми много приятно.